Живеем в уникални времена. Все повече променяме всичко познато в живота си. Все повече стъпваме в неизвестното. Променяме мястото, позицията и начина си на работа, местоживеенето ни, кръга от приятели, романтичните и бизнес партньорите ни. За кратък период от време целият свят се промени и нещата, които доскоро бяха немислими, сега вече са ежедневие. Време е да проверим обаче дали променяме най-важното – моделите си на мислене и поведение. Защото каквото и да промениш на повърхността на физическата си реалност, ако моделите ти на поведение и мислене си останат същите, ти ще създаваш сходни ситуации. Защото вибрацията, на която трептиш, е тази, която създава отражения в живота ти под формата на ситуации и срещи. И ако не си се освободил от негативните си модели на поведение и мислене, ще генерираш подобни преживявания, които ще са идеално отражение на моделите ти на мислене. От известно време Башар ни споделя за разделянето на реалностите и за това как всеки един от нас в момента се качва на различен вибрационен влак, който ще го отведе в съвсем различна реалност. Локомотивите на тези влакове са нашите убеждения. Вече знаеш, че твоите убеждения създават твоята реалност. Напомням, че всяко обстоятелство е неутрално. Ти даваш значение на това обстоятелство според това, в което вярваш, че е истина. А придаването на конкретен смисъл представлява самият акт на сътворение. Тоест, ти създаваш реалността си в зависимост от значението, което даваш на обстоятелствата в твоя живот. И ако дадеш негативно значение, ще извлечеш негативен ефект от преживяването. И обратното. Давайки позитивно значение и оставайки в позитивно състояние, е сигурен начин да извлечеш позитивен ефект. Няма нищо сложно, това е просто физика. Следиш ли мисълта ми до тук? Тоест, искаш да ми кажеш, че ако аз продължа да вярвам в същите неща и да реагирам по същия начин, ще си създавам още от същата реалност постоянно? Да, точно това ти казвам. Твоята реалност се създава от твоята личност. А твоята личност е съвкупност от твоите убеждения, мисли, чувства и поведение. И ако нещо от тези компоненти не се промени, ти ще създаваш едно и също предсказуемо преживяване. Всеки ден ще преживяваш едно и също повтарящо се минало. Звучи скучно, нали? Да правиш едно и също до безкрай. Щом си тук, съм сигурна, че искаш по-вълнуващ живот за себе си. Затова бих те подканила да започнеш осъзнато да се вглеждаш в това, което мислиш, говориш и правиш. То много бързо ще ти покаже точно в какво вярваш. Много хора, на база на моделите си на поведение и мислене, продължават да привличат едни и същи партньори заради подсъзнателните си убеждения, че имат кармични отношения с тях. Това води до чувството, че са хванати в капан с хора, работни места или държави. Тези хора много държат да знаят какви точно са тези взаимоотношения, да им сложат етикет. Сродни души ли сме, кармични ли сме, пламъци, близнаци ли сме? Башар казва, че всички ние сме сродни души, защото всички ние сме част от едно цяло. Да, всички хора имат различни роли в живота ни, но това не ги прави по-кармични от останалите. Просто едни хора играят главни роли в живота ни, други второстепенни, а трети са просто статисти. И никой не е по-важен или по-маловажен, защото всяко участие е важно. Защото без него филмът няма да е завършен. И все пак, не забравяй, че ти си провеждал кастинга и си одобрявал ролите. Така че,
Промени начинът, по който гледаш на нещата. Промени мисловния модел. С други думи, кармата е самоналожена и означава балансиране. Балансиране на енергията ти. Защото в твоята реалност съществуваш само ти. И ти създаваш всички отражения от своята енергия. Така че, успокой се. Няма нищо задължително. Никой не те дебне отгоре и няма да ти търси сметка. Не си наказан с фиша и не дължиш нищо на някой. Всички роли се играят доброволно, макар и да не помним. Затова спри да слагаш негативни етикети на хората и ситуациите в живота си, за да не изпитваш тежест в тези отношения. Виж колко тежко звучи само. Кармични отношения. Дай сега да видим. Аз ли имам да ти давам или ти имаш да ми даваш от минал живот? Отваряй тефтера и да отмятаме. Само, че минали животи няма. Това е остаряло убеждение. Вторият закон на Вселената гласи: всичко е тук и сега. Което значи, че няма минало и бъдеще. Да, ти имаш конкретни договорки с различни хора, написан сценарий, който да изиграете, но нищо от това не е задължително. Защото, както казва Башар, ако не научиш нещо тук, ще го научиш на друго място. За къде бързате? Вие сте вечни същества. Запомни, ти си този, който създава всички срещи и ситуации в живота си с конкретна цел. Така че, спри да се държиш и чувстваш като жертва. Спомни си, че ти си се договорил с тези хора, за да изиграете тази постановка и да научите взаимно даден урок. Това, което от години ме изумява, е как в една и съща ситуация участниците научават различни неща. В една и съща ситуация урокът е различен за всеки участник. Удивително, нали? Един такъв стар модел на поведение и мислене е да се чувстваш жертва. Разпознаваш ли се? Чувстваш ли се жертва на обстоятелствата и държавата си? Оплакваш ли се постоянно? А знаеш ли, че това е стар модел на поведение и мислене, който няма място в новата реалност, в която предполагам, че искаш да се озовеш? За да можеш да се преместиш на по-позитивна версия на планетата Земя, е нужно да мислиш, да се чувстваш и да се държиш по позитивен начин. Да спреш да се оплакваш, да разпознаваш, че ти си създателят на всички преживявания в твоя живот, както позитивни, така и негативни. Да използваш всяка ситуация и среща като учител и помощник, за да промениш убежденията си. А оттам моделите си на мислене, както и речника, който използваш ежедневно. Замислиш ли се какви думи излизат от устата ти? А знаеш ли, че всяка дума, която изговаряш, има конкретна вибрация? И тази вибрация привлича към себе си подобни на нея думи, срещи, хора и ситуации. Затова спри да се оплакваш, а използвай реалността като лакмус, за да разбереш къде се намираш по вибрационната скала, за да подобряваш себе си, за да промениш моделите си на мислене и поведение. И ако в реалността ти има нещо, което не предпочиташ, значи е време да запретнеш ръкави и да започнеш работа с убежденията си. Сега искам да те помоля да затвориш очи и да си спомниш за конкретна ситуация, в която си се чувствал като жертва. Хайде, давай с мен. Затваряй очите и търси. Спомни ли си? Добре. Сега бих искала да си помислиш колко често, колко пъти и на колко хора разказа за тази ситуация. Всеки път им разказа една и съща история или я промени с времето. Една и съща, негативна. Оле, горкият аз. Виж какво ми причини еди кой си.
А знаеш ли, че историите, които разказваш на себе си, за себе си, също творят реалността ти? А ти си повтарял дадени истории многократно. Като да правиш пътека в дълбок сняг. Колкото повече стъпваш, толкова по-тъпкана става. Понякога се оказва, че се въртиш в кръг. Обаче, ако решиш да промениш историята, ще промениш преживяването и ефекта от него. Не ми ли вярваш? Опитай. Хайде сега тази негативна история да я разкажеш по позитивен начин. Затвори очи отново. Първо, осъзнай, че ти си я създал, за да научиш себе си на нещо. Поеми отговорност. Само така можеш да промениш каквото и да е. След това, виж кое е това нещо, което имаш нужда да разбереш чрез тази ситуация. Сега изкажи благодарност на себе си и на всички участници в историята. Без значение от ролята, която са изиграли. Колкото по-негативна, толкова повече благодарност изпращай. Виж какъв е урокът, който са ти преподали. Научи ли го или имаш нужда от повторение? Спокойно. Вселената ще ти даде още много възможности, хора и ситуации, за да го научиш, ако не си успял сега. Как се промени чувството спрямо случката сега, след като я погледна от тази перспектива? Ако не си успял да го смениш, направи упражнението пак. Понякога са нужни повече повторения, за да променим невронни връзки, които сме затвърждавали с години. Може даже да използваш лиси химикалка и да го направиш като разказ. Използвай въображението си. Виж кое работи за теб. Разкажи историята си от друга позитивна гледна точка. Защото всяка гледна точка е различна реалност. И всеки път, щом промениш гледната си точка за нещо, ти се прехвърляш на различна вибрационна честота, респективно на друга паралелна реалност, която е съвместима с новата ти перспектива. Виждаш ли колко е лесно да се преместваш през паралелните реалности? Нужно е само да се освободиш от негативните си убеждения, да смениш историите, които си разказваш и да отправиш чисто намерение за това, в каква реалност предпочиташ да си и на кой влак ще се качиш. Това е. Избери дестинацията и отивай за билети. Ще се видим там. И докато чакаш за билетите, абонирай се за канала и натисни камбанката. Само с един палец, коментар и споделяне на видеото в социалните мрежи помагаш на информацията да достига до повече хора и вибрационното ни семейство да се разраства. Благодаря ти от сърце. Ако имаш нужда от допълнително разяснение или помощ с прилагането на тази информация, свържи се с мен и ще се радвам да ти помогна. До скоро!